И здравейте на абсолютно всички, аз съм Сашо и днес за първи път от някъде към 2 години ще играем Free Fire. Да, започва да игра вече около 2-3 седмици, мисля, даже една седмица, да я знам. И да, днес ще играем с братовчет ми, който преди ми часа във видата, ако го познавате, ако го попомните изобщо някой от вас. И да, това е Крум, така сега ще включа микрофон, за да ме чуе. Окей, кажи здраве на хората. Мога да спечели тъски. Сега представим са падни с тъски. Няма шанс. Окей. Така оставяме 10 спина за след видеото. Хора, ако се интересуват от профила, ето това е 36-ти левел. И всъщност колко време играеш Free Fire? Еми, около една година. Окей, доста си добър, за разлика от мен. Добре, можеш да пускаш. Добре, ако ме чуваш, можеш да си включиш микрофона и ако искаш да кажеш нещо, просто можеш да го включиш. Дали си пистолет? Това не е толкова силно. Искам да си купя пистолет. Също други оръжия си искам. Е, това ти. А, добре. Така. Не, ти друго оръжие ли? За пистолет ли се? А, имаш само пистолет там. Е, нямаш пари за това. Имам 3000. За тук. А, 500. Казах, просто не разбирам нищо от тази игра. Или поне малко разбирам, но не знам всичко за нея. А, така. А, то дали ще го убия? А, той... Това ще смай от моят отбор, чек. Добре, този не от мен. Искам да го убия. Добре. А, ако скачеш и го стреляш, мога да го убиеш по-бързо. А, добре, прескочих, има някакъв храст. Убия го, нали? А. Но да убий го, да. Не, това кому го уби? А, добре, няма значение. Сашо, можеш да стане убиво. Кой викаш? Убиво. На дефетна си. Сама май можеш да се вземеш оръжие. Добре, рунд 2, а първият рунд не мина много добре, сега. Не ще си купя. Е, това оръжие си вземе. Стрема търсо. М5. Я видим. Супер, добре. Но ти заобикаляй ги просто. А, убиха му. Добре, браво на нашия, нали? Това нашия. Кроме игра. Смени, ако искаш да го спектейто. Добре, ето го. Ами мен за втори път ме убиха. Мирки, е, първата игра винаги е така. Тая игра е майчет. Добре, си купуваш. Много купуваме същото оръжие. Можеш да дойш по малко и прижда. Добре. Добре, сега какво? Браво. О, това беше... Той си служи с една човек, ще да го убият за малко. О, не. Като скачеш едно време, като скачеш... Да, трябваше да по... Не. Не. Колко пари имаш? 2500. Вземи си и дъдки. Човек, сега как... Май вече не може да купим самички. А, да. Да, вече не може. Добре, си казват ви така, ще имам аптечка, мисля. Ревайв. Той има ежекти, той е съдимца. А, добре.
втора, ако искате, може да направи също втора част с мен. Да, ако искате, пишете в коментарите. Също така, пишете ви играте ли Free Fire и още интересувате ли се от Free Fire. Да, чуваме се, това беше последната игра. Добре, това беше последната игра всъщност. Сега ще върта Lucky Royale. Имам 10 спина. И ако имаш да кажеш за последно, кажи. Добре, благодаря. Така чухте го хора, просто трябва хрест този клип, ако искате втора част и... Да, и окей, чао от мен. Здраво. Така сега, влизаме в Lucky Royale. И Gold Royale, нали то беше? Да. И имам 4500 coins. Печели го. Он... Печели го. Аз това минал пред чистото. Значи, човек, спечели го. Брат, аз винаги, докато съм до там, винаги ти носите се. Значи, буквално, винаги когато той би участвал в видеото, ми носи голям късмет. Така, сега имам един безплатен спин, не знам. Така. Какви ще е шансът? 55%. Какво са това? Намалявате офертата. С диамантите. Окей, хора, днес отворихме определено доста неща. Падна ми се скин. За голям късмет. И да, за пореден път Оги беше до мен и ми носеше късмет. Аз бях Сашо, тук до мен беше Оги. Чао!